Хайде днес да приготвим вкусни и сочни поширани круши. Аз съм Теди Титова. Вие останете до края на видеото. В описанието му ще получите повече информация за тенжерата, която използвам. Тя е от Ностро Шеф. Имам и промокод за пазаруване. Добавям си 750 мл мерло, пръчка канела и 20 грама мед. Почистените и обелени круши се поставят в тенжерата. Не трябва да завират, а да се пошират за 20 минути. След това си приготвям крем от 200 грама маскарпоне, 2 супени лъжици мед и ванилова захар. Всичко това се разбърква добре. Когато крушите са готови, след 20 минути ги изкарвам и охлаждам. Мога да поднеса своя десерт с крем от маскарпоне, поширана круша и кашу за хрупкавост. Пишете в коментарите дали ви харесва.